Здравейте, уважаеми зрители! Започва петъчната ни среща с вас, малко по-късно и с събеседник, от студиото на България 24. Предаването е Хитове в мрежата. Действително, от мрежата можем всеки ден да вадим главното за деня. А за днешния ден има много. Ще го кажа и него, а после и за седмицата. Какво запомнихме, за какво трябва да сме бдителни, какво направиха или по-скоро не направиха управляващите през изминалата седмица. Та 2 февруари 2024 година. Петлив ден. Ден на мъжката рожба. И разбира се на онези, които размахват Истанбулската конвенция, те си знаят защо. 1896 година, помирение с Русия и признаване на Фердинанд за княз на България. Пак през 1896 година, престолонаследникът на българския трон, княз Борис III, Търновски, приема православието, а кръстник му е последният руски император Николай II. И разбира се, една дата на наша съвременничка, която си отиде 2019 година, родена е Стоянка Мутафова. Започвам с тези дати, защото за всяка една от тях има слово, има български думички. А за тема на днешната среща избрах слово за национално съхранение. Как считате, имаме ли нужда от национално съхранение? Гледайки това, което става в парламента. През седмицата с глобката като юмрук. Каквото и да предложат разумно, полезно, тези от опозицията се отхвърля с мнозинството, което е скрепено. Скрепено с заварка или с бетон. Заварката по-лесно се разваля с флекс. Въпросът е в това, че приемаха, например, закон за Българска народна банка за условията, при които може да премине към еврото. И се сещам за едно разумно предложение на Румен Гечев от БСП на заседанията на управителния съвет на БНБ да може да присъства и министъра на финансите. Без право на глас, но да може да се изказва. Какво по-хубаво от това да работят институциите заедно? Не, не го приеха. Просто защото е предложено от друга парламентарна група. Или пък това, което направиха в вчерашния ден, след поругаването или изнасилването на Конституцията, която сега е в Конституционния съд, видяха, че това, което са предложили, блокира съдебната система. Блокира я, защото няма пленум на Висшия съдебен съвет, няма кой да разпределя финансите, няма кой да определи дори заплатите, инвестициите и така нататък. И ни в клин, ни в ръкав допълниха в заключителните разпоредби в нарушение на Конституция, на правилник на Народното събрание, допълниха, че временно ще има пленум на Висш съдебен съвет. А то няма Висш съдебен съвет. И още министърът на правосъдието казва, че двойното гражданство, което записаха в Конституцията, трябва много да се обмисли и да се въведат редица условия. Управляващи продължават противно на шахматистите най-напред да местят и после да мислят. Нещо позитивно така изглеждаше се случва. Премахват се студентските такси за редовно, за държавна поръчка обучение. И така се премахва, че от 1 февруари, само че те вече са събрани, защото университетите трябва да работят.
трябва да плащат заплати, имат строителни дейности, поддръжка, текущи разходи. Така че, когато държавата компенсира тези такси, университетите ще трябва да ги връщат. Софийски университет за 20 000 души студенти, УНСС за малко повече, за 21 500. Допълнителна работа. Или пък безплатното пътуване в транспорта на децата до 14 годишна възраст. Какво по-хубаво от това? И то от 1 февруари, само че картите не са готови, не са разпратени по окръзите. В Пловдив глобяват децата, които пътуват без билет, защото нямат превозен документ. И докато не получат късно поръчаните, нима не можеше да се отложи, да се помисли, да се направи план. Така ли се упражнява държава? Или пък знаем колко Европейския съюз вчера гласува 50 милиарда за Украйна, ама не знаем каква милиардна част от това е нашия влог. Или пък извън него, на каква стойност превеждаме помощи на Украйна. Няма и да го разберем. Държавна тайна. Държавна тайна се оказва и мисията на голяма правителствена делегация, която заминава за Съединените щати. Няма да каже за какво отива, няма да каже колко струва. Това беше отговор на министър-председателя днес в парламента. Само че умните хора се досещат. Преди месец Кирил Петков внесе 100 000 долара в някаква рекламна агенция за лобиране в Съединените щати, която явно е трябвало да уреди посещение на правителствена делегация в щатите. За какво отиват? Да се отчитат за свършеното, да чуят какво е казала Галя от посолството и за какво ги канят, да получи министър-председателя някаква похвала или да го погали по главата Байдън и дали изобщо ще има среща с Байдън, да получат някои дарове или пък я си представете, че при срещата с Байдън той каза, че са много доволни от изпълнителното и покорно българско правителство и препоръчва да няма ротация. Нищо чудно. Без това още не са нарочени кои министри ще сменят, ротация да няма. Подозирам, че Бойко Борисов се досеща за това, защото в днешния ден той каза, да, ротация ще има, ама не на всяка цена. Тълкувайте думите на всяка цена. Ще ви прочета нещо, което извадих от мрежата. Ана Заркова го е написала из хроника на съдебната реформа. Нотариус умря, а Висшия съдебен съвет възкресе в името на създателя си. Добре звучи. Парадоксално е, че един нотариус беше застрелян с прозвище, който е третия човек, вече осветен, който кадровал, влияел, лобирал, около 200 апартамента с измами получил. Там имаше един Краси Черничкия, след това от джуджетата, този, който изчезна. Сега трети човек. Колко ли са такива, които се мутаят из коридорите на съдебната система? И съдебната реформа, как ще бъде осъществена, за да премахне тези хора? За да стане съдебната власт и прозрачна, и чиста. И като казах прозрачна и чиста, пак в литературата, написано от Райко Алексиев, 1933 година, във вестник Щурец, под името Пътеводител за България, пътища и безпътие. Та ние и за сега за това говорим. Кои са пътищата и кое е безпътието? Гениалният сатирик, карикатурист, известен с артистичния си псевдоним Фра Дявол. Тете какво пише той. България се променя, политическата класа не.
За България може да се каже, че е свободна страна. Или по-правилно казано, България е странна свобода. По устройство е държава, в която всеки се устройва както намери. Намира се на кръстопътя на дребните амбиции. Населението ѝ се състои от бивши, сегашни и бъдещи министри. Занятието на всички се състои в това, сегашните министри да дават амнистия на бившите, а бъдещите на сегашните. Страната е разделена на 14 окръга, 60 партии, 600 крила, 6000 групи и 6 милиона мнения, като всяко отделно мнение подлежи на разцепление. Разположена е между границите си, а разположените в нея не знаят никакви граници. Снабдена е с железници, чрез които най-лесно се стига до катастрофа. Има добри и уредени прави пътища, обаче поданиците й предпочитат да вървят по кривите, защото са по-утъпкани. Държавата си служи с телефони, а държавниците с телефончета. Столицата има обществени сгради и улици, като улиците са пълни с уличници, а обществените сгради с общественици. Случва се обаче и обратното. Уличниците да се настаняват в обществените сгради, а обществениците да се пращат на улицата. Страната има държавен строй, но самият строй не върви под строй. Държавата се управлява от хора според случая. Случаите пък се управляват от случайни хора. България търгува с всички, но случва се и обратното. Всички да търгуват с България. Националният девиз на държавата е «Съединението прави силата», поставен върху разединеното народно събрание, на което му е нужно да намери една сила, която да му направи съединението. Държавният девиз на нацията пък е «Боже, пази България». В случая Бог е натоварен да пази България, вероятно защото другите са заети да си пазят частните интереси. Тази горчиво-саркатична статия сякаш е писана днес, но всъщност е от преди 91 години. Тя излиза през 33-та година, 1933-та година във вестник Щурец. Аналогии, изводи могат да се намерят и доста по-далеко. Чакам в студиото писателя Димитър Томов, за да разговаряме за още една дата. 200 години от издаването на Рибния буквар. Нека най-напред обаче да си припомним и да го запомним какво е България. Чужденците го знаят сякаш повече. Само, че трябва да го съхраним. Добър ден и добре дошъл в студиото на писателя Димитър Томов.
Добре, да. Гостувал ни и друг път един от популярните български писатели. Той е издател. Книгите са му преведени на английски, руски, френски, италиански. Наричат го разказвачът на българското. Много обича родния си край, Павликенския. Живее сякаш с него. Пише за неговата история, за неговия бит, за празниците, за етнографията. Има художествен похват, колоритен език и екзотични сюжети. Обикновено са от реалността. Напоследък посяга и към историята, към тая героична история на района и на България, за да покаже характерологични черти на един свой художествено изграден стил и философия. И понеже той ми подсказа тази годишнина, 2024 година, се навършват 200 години от издаването на Рибния буквар. Да. Или, както го наричат тогава, Нов български учебник. Хайде малко повече за Рибния буквар, за неговия създател. Първо благодаря за поканата. Както винаги, тук е студиото, където звучат знаменателни дати от нашата история, знаменателни книги, знаменателни събития, защото без тази памет не бихме могли да продължим напред. И аз съм оптимист, че тази памет ще се съхрани и докато можем да я възпроизвеждаме, ще я възпроизвеждаме. Последното издание на Рибния буквар, факсимилно, с превод на новобългарски, беше преди 5 години. Аз се старая общо взето през 5 години да го издавам, да го има за подрастващите, за тези, които искат да го четат. И тази година то ще бъде посветено на 200-та годишнината, но тъй като един от най-големите познавачи на този период, академик Иван Радев, написа предговора на предишното издание, вече не е между живите, за съжаление, сме запазили този предговор, в който той, почти като монография в 32 страници, две коли, обяснява подробно за обстановката, в която се ражда Петър Берон, историческия момент, в който е написан този учебник, потребността от това, на какво стъпва. Оказва се, че има два учебника малко по-рано. Един сръбски, един гръцки. Но нашия Рибен буквар 1824 година се явява един от първите светски учебници в Европа въобще. Той е така структуриран, че има всичко. Като се започне от естествознание, биология, математика, граматика и така нататък. Да кажем малко повече за създателя му, Петър Берон, който от Котел учи килийно училище, след това минава през университети в Берлин, в Париж, Виена, Прага, знае 9 езика. Един сякаш от най-образованите за времето си българин, убит заради имот в Румъния. Слава Богу, негови приятели спасяват имота, продават го и според неговото завещание го завещава за строеж на училище. Та цял живот е изпълнен в полза на България. И понеже ти започна с съдържанието, аз ти предлагам да почнем по него. Прочетох, че има 7 издания до освобождението. До освобождението, да. А в предисловието Берон споделя своите подбуди за написване на учебника. Тези 8 раздела, за които каза, обращение към читателя, приложение от 12 рисунки на животни и защото накрая му има
не риба, там има млекопитаещи. Кит. Кит. Заради този кит добива, са го нарекли добива, рибен буквар. Добива името. Първият раздел, само този раздел всъщност представлява буквара и включва азбуката, произнасяне на буквите, въвеждането като понятие, обяснение, значенията на съществително, прилагателно, глагол, местоимение, предлог, наречие. Тоест, българската част. Втората част, другия стълб на държавата. Берлан включва молитвите, които всеки ученик трябва да знае. Третия раздел, наречен от Берон Добри съвети, има 64 въпроса и отговори за доброто възпитание на детето. Доброто възпитание, за което казваме, че днеска се губи, че сме го оставили на социалните мрежи и на телефоните. Ще си позволя да направя тук едно лирично отклонение. Преди 20-тина години, моите деца, когато бяха 80 годишни, им дадох да прочетат рибния буквар. Те го намериха за изключително забавно и полезно четиво. Сега го давам на децата на мои приятели, които също се зачитат. И начина, по който Петър Берон го е структурирал, показва, че в една епоха, която ние считаме малко за безпросветна, и действително тогава са били преди 200 години грамотните много малко, Петър Берон успява да изведе едни от най-важните неща, които трябва да знае всеки българин, особено ако е малък и трябва да се учи. Тогава, преди 200 години, килийното образование е така в някакво, как да кажа, развитие, но България далеко няма интелигенция. Тук ми се иска, освен за съдържанието, да кажа и епохата, в която се появява и неговото значение. Не е ли това началото на българското възраждане? След Паисий Хилендарски, след История славено-българска, това е другата знаменателна книга, която поколение наред, и не случайно ти преди малко каза, 7 издания има до освобождението на България. Този учебник е признат от даже руския писател Юрий Венелин, който похвалва Берон с следната мисъл. Той казва: у нас в Русия все още нямаме такъв учебник. А руснаците все пак тогава са една държава, която вече натрупала солиден интелектуален такъв потенциал и просветители, и книжовници, и въобще не може да става сравнение, но като се има предвид, тук исках да кажа най-вече, България не съществува все още като самостоятелна държава. Петър Берон за мен е едно упование и за днешните поколения български интелектуалци. Ти го каза, той е роден в Котел. Това е едно гнездо на възрожденци. Там е Георги Сава Раковски, там са много, да не ги изброяваме. Но той отива да се учи в Европа, в различни държави, в Румъния, в Германия, Франция, владеел е, както каза, много езици. Този учебник, той стига до идеята, той не се забравя, не забравя родината си. Той даже има към едно от изданията на Рибния буквар от 1844 година, поредното издание. Той я и допълва тази книга. Той казва: аз съм от Котел, но аз съм от цяла България. И в тази проекция, в това желание да се просвети българите, той със собствени средства плаща за разпространението на рибния буквар безвъзмездно или дава там пари да се откупи и да се разпространи и създава, стига до идеята за създаване на мрежа, без да има Министерство на образованието, без да има единни държавни стандарти. Той пише в едно обращение до всички български учители, които са тогава не са чак толкова много, че вие може да се обръщате, да направим един център, където да е ясно колко ученици има,
до кой клас са, какво учат, по какви предмети се изпитват, какъв им е успеха. И той успява за няколко години, разбира се, не самичък, с неговия племенник и Васил Берон, успяват това да го направят. И пак ще кажа, академик Иван Радев, много, много хубаво аз препоръчвам това ново издание, което ще стане по случай 3 март. Не знаем точно кога е издадена книгата, кога се е появила, но благодарение на подкрепата на Висшия адвокатски съвет, колкото да е чудно на публиката, и на Христо Димитров, ръководителя на Асамбъл България, с един кръг бизнесмени, това издание на Рибния буквар ще бъде подкрепено от тях, и за да може да стигне до повече хора. Аз стигнах до четвъртия раздел. Да. Ще ги изброя до края, защото да. В учебните планове и програми сякаш ги няма. Четвъртия раздел, наречен от автора «Умни ответи». Подобно на предишния раздел, този раздел има ролята да подобри възпитанието на ученика, като използва миниатюри от живота на древните гърци. Петия раздел са с изводи от басни. Събрани басни. Шестия раздел, наречен от автора различни истории, използвани са случки от живота на древните цивилизации с поучителен край. Ех, колко ни трябват на нашата цивилизация поучителен край. А ние спорим, кога ще дойде края. Седми раздел, Берон го нарича физически сказания. Разделът има енциклопедичен характер, давайки информация за продукти, които се използват в бита. Кафе, сол, захар, тютюн, за различни непознати по български жими животни. Делфин, крокодил, камила, носорог. И осмия раздел, той го нарича аритметика. В раздела има само примери без правила. Берон оставя на учителя Боравиш с книгата да обяснява на учениците. Има пример за деление. За действието деление. Сякаш пророческо. От тогава само делим. Делим пари, делим имоти, делим съвести. Той за това си трябва умение. Да се научи. Дори само изброяването на разделите от съдържанието показва широтата, с която този български енциклопедист е погледнал на необходимостта от образованост. Казано така с по съвременен стил, той в този буквар съчетава просвета, образование, култура и наука. Това триединство, което по-късно чак университетското образование и в книжовното дружество Първообраза на Българската академия на науките, ние виждаме да се издига на по-високо равнище. И до ден днешен този буквар, ти го каза много правилно, за това и особено тези там поговорки, моралните норми, притчи, те са извадени от едни вечни книги и за Древна Гърция, и за Аристотел, и тия притчи, които се разказват, колко би било полезно да се погледни от тази гледна точка, че този буквар, освен образователна, научна и културна стойност, има и възпитателна, морална. Този учебник възпитава на морал. Нещо, което през Възраждането особено съдържали. Аз смея да кажа за чест на българските учители, колкото и да има погром в момента по съдържанието на учебните планове, колкото и да, така как да кажа, да не са на първа линия българските учители. Министърът на отбраната иска да променя историята. Така, аз бих го... Пратете му Рибния буквар. Така, ще му го пратим, дано да го прочете, но казано закачливо в негов стил, аз бих искал да го помоля да чете много внимателно по какви причини се променяла българската история, че да не паднат тия камъни в неговата градина, вместо учебниците да ни се промени географията. В една така въоръжена или гореща
война, която се е задала, но това е друга тема. Каза, че закъсня, защото си се разписал и просто си се увлекал. Какво пишеш в момента? Да, не ми се беше случвало от много отдавна. Десетина минути след началото закъснях, защото съм се записал в един разказ, който е за мен много, много години съм го носил в себе си от студент, за голямата любов на Христо Смирненски с една жена от Павликени, баба Елена Попска. Факта се знае, но литературната история го е подминавала така, между другото, много бързо. Когато тя не е била баба? Когато тя е била 16-годишна девойка от богат род, не случайно дядо е поп, баща е търговец, тежък. Христо Смирненски, 1919 година, е жалониер, там младо момче отива да изкарва някакви пари на гара Павликени. Среща баба Елена Попска, която в близост до жп гарата имат нивя и по черешово време тя бере череш. Той се захласва по нейната хубост. Следва голяма любов, той пише всеки ден писма, всеки Божий ден писма. И когато се разчува тази история, че там пламва любов и едва ли не ще стане нещо повече от едно приятелство, баща и дядо и рода се обявява против, разделят ги и омъжват насилствено за един друг знатен павликенчанин, финансист, банкер и ги разделят, но най-любопитното е, че баба Елена Попска, две стихотворения, аз съм ги виждал с очите си, мак и черешки, ръкописни, посветени на Христо Смирненски на нея. Тя си ги пазеше сгънати в блузата на народна носия. Сгънати. Прилежно. И когато аз се срещнах с нея 1979 година, тя наближаваше 80 години. Няма да разказвам финала на разказа, но това, което съм чул от нея, извода, що е то любов, що е то уважение, цял живот да носиш в себе си една неизживяна и невъзможна любов. И това с един от най-големите български поети Христо Смирненски. Просто някак си историята ни е дала шанс в това малко градче, което тогава и жп гарата не е била, дето се вика чак толкова добре направена. Но е минал Смирненски. Смирненски, за който в Министерство на образованието спорят трябва ли да го има и в какъв обем в учебните програми. И това са конюнктурни спорове. Смирненски няма кой да го помръдне нито от литературата, нито от паметта на хората. Още нещо искам да те попитам. В тревожното време, в което живеем, зрителите не го знаят, ама аз го знам. Ти си едно интернационално семейство, много смесено. Значи имаш снаха китайка, да. И зет палестинец. И още една българска снаха. Да. Какво казват те за състоянието на света, в който живеем? Благодаря за въпроса, но аз ще тръгна от моя род. Аз съм от беженски род. Дядо ми Тома е от Одринска Тракия. Целият там род е успял да се спаси. Две дъщери, разбира се, са убити по пътя от турците. 13-та година. И той успява да си спаси кожата. И някак си като карма приемам това, че бащата на моя зет, който наближава 80-те години, Мохамед, палестинеца, 47-ма година, когато са отново те нападени и така, как да кажа, огромен геноцид има пак срещу палестинците, той е успял да се спасят неговите родители и са побягнали в Ливан. И той след това, преди 15 години, 20, брат му е по-голям от него, установил се е тук и той идва да учи тук и се запознаха с моята дъщеря. Един изключително умен младеж и читав. И той се оказва, че всъщност е беженец.
И когато стана дума за това нещо, моя син ми разказа, големия, който е женен за китайката, между другото, те точно в момента тръгват от Лондон за Фуджоу, за китайската нова година. И се оказва, те са от град Фуджоу, предците на... Там се роди и моя внук, между другото, в град Фуджоу, откъдето е Си Цзинпин, откъдето е Дън Сяопин. Въобще там са интересни. Колко е голям този град? Ами, скромните 27-8 милиона, близо 30 милиона. А селото на моята снаха, когато е била малка, е 2000 души. Като отидохме на сватба, беше 700 хиляди. Сега може да е повече. Но да довърша, че се оказва, че и предците на моята снаха, и те са имали подобни преживявания там по времето на японската окупация. Така че моите чуждестранни зети снаха имат сходна с моята съдба и смея да вярвам, че това е някаква орисия, защото тази жажда за живот, дядо ми Тома, например, никога не каза лоша дума срещу турците и срещу Турция, и той казваше, че само турчин може да имаш за другар. Той казваше, че всички други съседни народи не ни обичат. Айде да отворим телефона. Зададохме в началото въпроса, имаме ли нужда от нов български учебник. Да чуем двама зрители. И ти ще им отговориш. Имаме ли нужда от нов български учебник? И кой трябва да го създаде? При липсата на всъщност национално съхранение го извадих от един разговор с Марко Семов от преди 20 години. Той тогава имаше идеята и даже беше събрал 15-20 души, видни професори, лекари, общественици, литератори. Беше направил и комитет за национално съхранение. Продължаваме да имаме нужда от национално съхранение. Няма го в програмата на нито една партия. Да? В ефир сте, заповядайте. Искам да се включа в пленарната преди. Заповядайте. Слушаме ви. На фактите е сега. Да, кажете. Става ще въпрос дали има нужда от нов учебник. Аз мисля, че българина преди всичко трябва да се събуди. И за моя радост тези дни разбрах, че е образувано едно сдружение за справедливост чрез страх. Малко фантасмагорично звучи, но за мен това е един шанс да започне събуждането на този народ. Защото премного и предълбоко е заспал и тук искам да напомня символ... Не, да оставим символ верую. Писмото на Ботев от 75-та година, където той опреква заспалия български народ, който не се вдига срещу своите кръвопийци. И в този смисъл считам, че това сдружение, което ще ви цитирам сега, какви цели се поставя, по отношение на политическото символ верую, цел единствена справедливост чрез страх. И ще се опитам да го обясня, защото получих информация в тази връзка. Страх не знам защо. От кого? Не го разбрах. Думичката страх. Ще ви обясня защо. Защото още Нострадамус, според Чърчил, обявява, че най-опасната болест за човечество е страхът. А до този момент нашите управляващи, не само нашите, европейските и световните, геополитиците не натискат и не карат да се страхуваме, за да сме послушни. В този смисъл това сдружение приема, че трябва да се извърши ротация. Тоест вече не народа да се страхува от управляващите си, а те да се страхуват от нас. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Нека дадем думата и на още един зрител. Как приемаш това наименование страх в ново формирование?
Значи, аз питам за съхранение на националното. Сега, страха е сигурно някакъв вид инстинкт, погледнато от така гледна точка на физиология или психология, де да знам как. Но това, което господина каза, доколкото схванах, нали, това е малко сложно да се схване за кратко време, нали, или поне аз не можах, такива сдружения, такива обединения безспорно са полезни. Защото делото на давещите се е дело на самите давещи. Хайде да чуем, имаме още 3 минути, да чуем и втори зрител. Заповядайте. Добър ден. Добър ден. Изключително внимателно слушах от 200 години от Рибния буквар и до сега ден днешен. Преди секунда един човек каза за символ и верою. Значи аз във вашия коментар на Христо Ботев не чух една дума за символ и верою. Може Петър Берон да е учил 8-9 езика, на наш български народен език нагледно да е нарисувал Рибния буквар. Но символ и верою няма сега. И писателите сега са много значи вредни за България, ако забравят символ и верою на Христо Ботев. Благодаря ви. Ето имаме писател, ще го попитаме за символ и верою. Имате български писатели символ и верою? Писането, както раждането, смъртта и любовта, е строго индивидуален акт. Едни писатели сигурно имат символ верою, други сигурно нямат. Аз не бих могъл да кажа от името на всички български писатели. Но за да приема с уважение казаното от последния зрител, втория зрител, искам да кажа, че Христо Ботев с символ верою, там имаше даже оспорване дали го е написал той, дали е негово или не, но това не е важно толкова. Не бива да се противопоставят творците от Възраждането. Христо Ботев е толкова нависоко в нашата поезия и литература, а пък тук говорим за... Аз не виждам смисъл в момента да се коментира и няма място за противопоставяне символ верою или Петър Берон. Но ако има нещо, което обединява тези хора през 19 век, те са били велики самотници. В своят предговор академик Иван Радев казва, че Петър Берон не създава семейство. Той се отдава на науката. Той изстрадва този свой просветителски път, бидейки встрани от живота. И не е само той. Христо Ботев, Левски е един велик самотник. Всички наши революционери, възрожденци, писатели и други, те са самотници, защото са единици. Те са мишленици, нямат масово. И в това е тяхното величие, че те са прозрели преди другите. Нема в момента тези хора, които сигурно има редица български писатели, които провиждат и не само учени, какво ще стане след 10-15 години, но те не могат да надделеят. И вероятно това е нормално. Винаги водачите са по-малко, отколкото тези, които ходят след тях. За съжаление, сега не се виждат и водачи. Благодаря. Благодаря. Има. Аз, например, бях приготвил цяло стихотворение. Нямаме време да го прочетем, но ще му прочета края. Той е от Ивайло Балабанов. За съжаление, отишъл се 21-та година. Приятели бяхме. Това българско стихотворение наречено, но ще намеря друг повод да го прочета цялото на зрителите. Тато завършва така. В земята на Васил Иванов Кунчев днес всички романтици са излишни. Но да запеем дявол да го вземе с мъжки глас в тази нощ безродна. И нека екне като в турско време, къде си вярна ти любов народна. Има и съвременици, които имат идеал. Ако позволиш да се върна и на твоя въпрос на предаването, за има ли нужда от нов учебник? Едно изречение. Сина на Марко Семов, Атанас Семов, полага огромни усилия, въпроси задава на министъра на просветата, за обновяване, за вкарване на по закон, казва Наско Семов, конституционния съдия и мой приятел, че трябва да се възпитава
родолюбие, трябва България, националното да ги има в учебниците. Разбира се, че трябва да се пренапишат учебниците. Благодаря. Таско Семов беше на това място преди две седмици. Да. Разви цялата идея. Да. Но говорим за това. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. До след малко, уважаеми зрители.